Здравейте на всички! Това е втори епизод от нашия Сорен Вол. Днес епизодът ще е по-дълъг. А сега да започваме. Тук намерихме един чест, в който беше блестяща диня. Мисля, че два диаманта. Да, два диаманта. Една полшанка за натравяне, мисля. И една полшанка за възстановяване. Нещо такова май беше. Брадавици. И да, това беше. Сега ви кажете, хора, много ми е странно това за първи път виждам. Насред нищото, един, нали, виждал съм го в пустиня, а не насред нищото в едно малко крайчице с пустинки. И сега аз и да намеря блестяща диня, полушанка може, някъде съм, не, май не съм намирал. И брадавица, кажете ми, това не е нормално. Всъщност, намерих още един чест, който е тук, но тогава клипа ми се провали. Да, вътре имаше диня, такова динени семена. Такова пясък на душите. Някаква плоча, Fire Respect Aspect 2, седло и златно такова на кон. Сега аз искам да се открадна честовете. Не вярвам това да е направено. Добре, динените са мена, да. Fire Respect е добре. Ама откъдето пък по това? Я чакай малко. Стойте, искам малко да го позатворим, това ще ме дразни. Добре, така е по-добре. А сега искам да видя нещо. Да, това се... Може би да, 100% съм сигурен, че от мапа. Не от мапа, от този, който го е направил. Сега да се връщам в Вилиджа. Ето защо му викат корабокрушения, по-точно маска беше. Ето защо, защото Вилиджа е на един гигантски остров. Жестоко. Много яко, брат. Сега да убия някой овце. Йо, били. Ух! Шит! Ай, сладе. Ау, какво става, Виличар? Готини. 14 палец. Един ме. Да, бе, ти болен ли си? Може би да. О, защо има толкова слабка си? Ай, стане. Просто какво? Аз искам те да сложи се пак. Аз на какво съм го сложила? Извинете. Все пък... Някак трябва да се изкача. И някой път ще го събера много. Ще го запълня жестоко това. Много, много мъдразно. Някакъв зомби. Какво беше това? Не знам какво беше това. Но някога не искам и да знам. Сериозно. Какво беше това, бе?
И вие ли го чувате? Някакво такова. Някой зомби може. Спрете с това. Къде са те с някакъв зомбата? Давай, аз съм много тъп. Аз къде ще ходя за дърво, бе? Ей, как ти кажа. Добре, имам, убих един скелет, имам два кокала. Имам и 17 саплинга също, 70-я фермичка за дървенца. Добре. Вече започваме леко да отселяваме. Ще ги заседя. Иде тук. Третия долу. В нашата поредица ще добавя два мома. По-точно или един, или два. Доста имам саплинги, които ще ги заседя тук. Не, тук не е, тук. Един път да съм искал да се застави някъде другаде дървото. И то трябва да се засади до него! Не мога. Ух, нещо жестоко може щипа. Сега тук има много кравички. Които мекат. Само където да ви кажа, няма да се застриям в този вилидж, може да... Но аз да си го сейфна все пак, няма да се състоява много, ще живея друга ден. Все пак, за сега, ще живея... Ето, в... Тази къща, супер, удобничка. Дърво ми трябва. Защото както се вижда, тук имаме достатък на дървета. Къде е тъпото дърво? Къде го? Къде? Аха, ето те. Няма да избягаеш от... Щузипи. Никога. Ще добавя... мисля, че се казваше Better Grass. Не, не. Не този, където сега ще ви кажа мода. Щом... Той е малък. Щом удариш дървото с брадва един път, нали? Щом го щупиш, разбира се. То пада цял. Мисля, че наистина ще ми оползва този мод. Че и тук ще имам някаква къща. Но няма да е... Няма да се застоявам на вилиджа. Само ми е странно къде е спална. Няма да рискувам, защото намерих вилидж.
този звук ме побърква. Добре, така е по-добре. А сега искам да се върна в кома, който е тук и... Ай, брат, скачи обратно. Това ще е проблем. Но все пак зомбите идват за това. Ще направя един crafting table, който ще е ето тук. Ще направя една врата. Да се влиза и излиза. Ай, влизайте при мен, ако ще толкова отворим. И ще направя едно легло. За да има къде да спя. Не. Добре. Сега лягам. Имам красива гледка към черната вълна. Така, сега. Тук точно. Къв цвят, къв цвят. Ай, в синьо. Пълно. А, добре. Така, сега. Вие, вилиджерите, ми удивлявате. Ай, разкарай се от тук, че ще правя пътче. Да има откъде да се минава поне. Абе, какво е това, бе? Дори мисля да се върна към... Мани са от тук, бе! Селянин грозен. Оп, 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 оп. Какво беше това? Ти, стой тук. Все пак се връщам от време на време да търгувам с тези изроди, които само мякат. Също така, може да имам и Come Alive. Защо не? Защото Мона ми е много готин. Защо? Защото вместо ти да вършиш работа, другите могат я правят веднага. Например, ако си умрял от глад, но имаш някакъв там син или някакъв дед си наел, можеш да му кажеш, отиди да го верила, е човек и той отива веднага в брукия. Добре, странно ми е как това се, как това морков се заселил тук, без като това е такова. Като това е така. Ами че и аз не знам. Леко тук. Къде си, бе? Къде е отиде, бе? Абе. Глей, мръднеш за секунда, те избегали. Къде си, бе, негър? Ха? Избягал, човек. Абе. Моста тъпи. Ама много. Затова би трябва към лайв, за да му кажа, стой тук и той стои тук, човека. Ти... Оп, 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 оп. Ти къв си, розов? Ух. Да, бе, да. Ти си направил... И всъщност, да, може, но... Да, може. Къде си, бе? Вилиджер грозен. Тук е розовия. Оп. Стой мирно. Ето те. Ея, бич. Рак, седи, бич. Рак, рак, бич. Друго. А, да, да. Ще дам един емерал за 7 филета. Тим 200 емерал да дам, а... Сам не точно. Аре бе, дай малко картофки. Искам малко картофки. А, ще взема около една ферма картофи, една ферма семена и една ферма моркови.
не термо моркови. Горе да го казвам, нали, не цялото трябва да е готово. Не всички моркови трябва да са готови. Някой ми дава типа 3-4. Сега. Имам много семена. Искам това за хляб. Да се правя по-бързичко. Сега. Аз нещо май съм хремав. Сега. И тази нощ пренощувам тука. И вече се махам от това место. И си тръгвам веднага. Ще запазя местото. Първо. Спри да мекаш бе, зомби. Тук. Какво дай, какво как да го кръстя? Искам да е адка. Не, потъм не. Адка. Добре, как да го кръстя, как да го кръстя? Не. Аз просто ще го кръстя някак. Някак. Ето, сетих се. Сел. Добре. Не, поточвам да. Днес пренощувам като... Днес ще отидем за малко камъни. Кирка. Къде е слънцето? Къде е това слънце, бе? What the fuck? Ай, я да го става. Не мога да намеря, бе! За първ път не мога да намеря слънцето! Добре. Да събера малко камъни. Надолу има голяма миничка. Която ще оставя. О, как... О, Колко съм много! А, не мри, бе! Много са! Ама, много! Колко е? 11. Трябва ми още. Трябва ми за колкото една кирка. Де ще чупя тая и излизам. Добре. Добре, айде се. Към повърхността. Така. Сега да хапна един хляб. Бързо. Това няма да е тук. Добре сега.
Не, та, къде е центъра? То, кола на мен, сега ще направя тук. Така. Добре, тук е това. Така, сега да поразгледам. Не това е тъп изломите. Абе, я тихо там. Се направя за всеки случай меч. И... така и братва и сам... и една опата, ама топа ми стигат пръчките. Сега се направя една печица. Въпреки че някакво да пекъл, освен картофите. 11 пека, 12 става. Искам кола. What the fuck? Абе, прати тук е. Тъпо взема. Пак е тъпа някаква. Да бе, тук е спорен. Добре, тия със семе работите ме кефят. О, супер. Колчик. Колчик! Малко. Айде, толкова става. Само да изкопая тия двете. Стига ми толкова. Вас някак трябва да заградя. What the fuck, ти бъгаш човек. Жесток бък имаш, да знаеш. Айде да ви измъкне. Топа, как я знам? Ще направя някакви столички. И дърти камъни. Мърх се, бе. Да, няма как да се вмъкнете. Съжалявам! Може да ви запуша някоя друга година. Тия зомбита ме подводяват. Подводяват ме. Да. Направо ме подводяват. Много са дразнещи. Подводяват ме, както я сказвам. А, тази нова поредица ще се казва Playcraft! Сега. Стъмва се, виждам. И аз си лягам. Заспивам. За. Добре, събудих се. Да, мисля, това добър екран на този епизод. А, довиждане. Аз бях Zippy0103. И това беше края. Чао!